Здравейте, здравейте! Днес ще пробваме отново да отваряме за Мио, the Sorcerer of the White Land. Тук имаме един апгрейд, който трябва да отворим. Да видим днес къде ще ни се падне. Имаме два опита. Молете се. Давайте да видим първия опит. Да видим какво стана. 30 бели тикета, много добре. Добре. Не е нещо, което бихме отказали. Еми сега, молиме се. Коронки. Еми, какво да направим? Това. Нищо, другия път ще апгрейдаме тази. Благодаря за гледането. Лайк, subscribe.